Не. Имате ли гръб? Коментират, че толкова време не може да се задържите и да сте толкова успешни и никой да не ви берне с пръст, пък сега управляват и Дупница в голяма степен. Имате ли гръб? Вижте, значи, създават си митове и тъй като тия митове... Кой ги създава? Освен Дангов, кой? Когато му удобно, ето, например, Атанасов с неговите глупости за амфетамините. И то също е болен мозък. Кой е генерал Атанасов? Атанасов си има луд поглед. Атанасов не е редовен човек, да знаете. Това е мое мнение, нека да ме съди. И какво да те съди това? Да, за мен Атанасов има психически отклонения. Комплексар, джудже, такива хора са страшни. Това са Наполеонов комплекс, има всички тук. Какво е казал той, че тук произвеждате Той амфетамини? има антропологични данни на джудже. Значи си има някакво сбъркване. И той излиза миналец, не знам само защо млъкна. До там вече полудява, той влиза във филми. Атанасов, някаква роля сега на Джеймс Бонд. Тук в Дупница се прави... Да, факта. Той е хитър, тъй като юрист с комбинатите. И в Дупница се прави амфетамин. Бе, господин Атанасов. На 3 смени работят. Да. Смешен генерал. Веднага отиди, дай го този сигнал, нали? На вас ви го казахме. Обаче явно се усети, че прекали, нали, че го съдях. Амфетамина не сме го Това е коментирали. несериозно, бе. Това е несериозно. Това е толкова несериозно. В голямо фармацевтично предприятие се произвежда амфетамин в Дупница. И вече начерта план. То чио е това предприятие? Значи той визира шах и те нормално излезнаха хората да се защитят и казаха, че ще му водят дела. Да. Защото друго голямо предприятие на Това е територията несериозно. Това е толкова несериозно, че чак вече, нали, виждате, че тия хора са болни мозъци. Значи той вече започва и вярва, така говори, нали, с налудничевия му поглед, показва, че той е убеден в това нещо, което говори. Него по качат на детектор, той ще му покаже, че наистина казва това нещо Вярва. с чистата душа. Не. Той казва, ето, тия двамата контролират амфетамина. Оттам, нали, той си начертават с другия смешник Танов. Да. Чертават, защото Танов, виждате колко хитро играеше, нали, в комисията. Но имаше разработка от Танов. Всички знаят, че тази разработка е завършила с, нали, че нямат данни за престъпление. И малките деца го знаят. И в един момент Атанасов вече почва. Тия държат амфетамините, директора Кирил Георгиев на НСБО бил от Кюстендил, айде, вече, нали, близко от Кюстендил, тук е близко. Ние сме, нали, обирали него да стане, нали, той го казваше това нещо. И ето вече той си начертава вече схемата, всичко е готово. Добре,